Как да осигурите качествено отопление и охлаждане с климатик на жилище с две и повече стаи? Има различни начини и в това видео ще ви обясня предимствата и недостатъците. Аз съм Станислав Драганов, инженер продажби в GRI. Първо бих искал да коментирам един често използван подход, който обаче не е правилен. Понякога получавам запитвания от клиенти с двустайни апартаменти, които искат да се постави по-голям климатик в една от стаите, а когато преценят да отворят вратата и да отоплят или охладят останалата част от жилището. Това решение не е правилно по няколко причини. Първата е качеството на климатизация в апартамента. Това е все едно да си купите два номера по-големи летни обувки и да ги носите с два чифта чорапи през зимата, за да спестите от зимни обувки. В крайна сметка ви е некомфортно целогодишно. Освен това, по-голямата мощност на климатика означава по-голям дебит на въздуха през вътрешното тяло и по-голям шум от него. Проблемът става сериозен, когато за това е избран климатик с малка модулация на мощността. От една страна климатикът започва да работи като неинверторен, което води до по-голям разход на ток, от друга може да доведе до спиране на климатика, защото при някои модели управлението разпознава твърде често стартиране като проблем. Затова по-добре не го правете. Има два правилни подхода при климатизацията на жилище с две и повече стаи. Единият е монтиране на отделно тяло във всяка стая, а другият е мултисплит система с едно външно тяло и няколко вътрешни. Какви са предимствата и недостатъците? Първото предимство на решението с отделни климатици е по-малката първоначална инвестиция при икономичния и базовия модел. Другото предимство е, че може да изберете по-висок клас единични климатици в сравнение с тези от мултисплит системата. Освен това, в случай на авария на едно от телата, жилището остава частично климатизирано, докато при дефектиране на мултисплит системата отпада климатизацията на цялото жилище. И накрая, когато се сложат отделни климатици, има възможност за Wi-Fi управление чрез приложение за Android и iOS. Какви са предимствата на мултисплит системата? На първо място, че имаме само едно, вместо няколко външни тела. Освен това, в някои случаи при мултисплит системата може да се избере по-малко външно тяло в сравнение с сбора от мощностите на вътрешните тела. Кой размер климатик за какъв размер помещение е подходящ, може да научите от видеото как да изберем климатик за едностайно жилище. Видеото как да изберем модел климатик ще ви ориентира какво още е важно да съобразите при избора.